баща ми е 11-та лудница. 2 пъти съм лежал в затвора, 10 пъти съм бил по тия причини, цивилно присъда. Там човек само се ослабява. И оттам тръгна цялата работа. Почнах контрафалт на всичко, което е възможно. Аз имах сравнително хубаво детство, ама аз сам си го правих. Моите родители не полагах почти никакви грижи за това. Аз си правих сам. Каквото ми скефне, нали, още от малък. Вече като поотраснах, то фактически първите ми спомени са свързани с наркотиците. Тогава започнаха и право пропорционално проблеми с родителите ми, милицията и така нататък. Тя ги свързвам вече в едно общо нещо. Всички случаи не бяха приятни, скандали, като издивея вкъщи, чупех мебели и такива глупости. Баща ми ходеше да се оплаква в милицията. Не му обръщаха много внимание, защото нали, учих още, тренирах и така нататък. Решиха, че това е временно явление. Разбра се после, че не е временно явление и започнах да ги съсипвам тия хора. И фактически не те бяха хората, които пречеха на мен, аз бях човека, който пречеше вкъщи. Нали, на нормалните отношения в семейството. Сега съм абсолютно лабилен. В смисъл слаб съм. Вече не мога да постигна това, което постигнах по това време, без никой да ме кара, без никой да ме ръчка, както сега ме ръчка да речеме да се лекувам. Не, сега пак сам се ръчкам да се лекувам, защото усещам, че ако не се лекувам, ще умра, нали? Това е другия проблем. На 30 години съм в момента. Започна края на 75-та година. Една моя приятелка почина тогава и започнах просто да пия алкохол, за да забравя, нали, какво е. Веднъж попаднах в такава среда, че решиха просто, че с алкохол до никъде няма да се стигне. И започнах тогава с опиятите вече. Хареса ми много и затова почнах. Като мислих, че в един даден момент ще спра. После влезох в казармата, тогава почна абстиненция и се наложи да дойда тук. Реших да участвам в този филм, защото според мен обществото не знае какво е да си наркоман. И мисля, че има какво да им кажа. Дори на младото поколение, което сега решава да почне тепърва, без да знае докъде ще стигне в един момент. Много е лошо, наистина. Просто почват някои хора така от лекомисли с тази работа, без да знаят докъде ще стигнат. Не знам, хората мислят за нас много работи, но не и като за болни хора, които се нуждаем от помощ. Затова именно се съгласих да участвам в филм. Работя в клиниката за наркомания от 11 години, като през последните 3 имам този грях да съм ръководител на заведението. Тук работи един млад, амбициозен, енергичен и авангарден колектив, който има желанието и амбицията да промени нещата в българската наркологична наука и практика. И на първо место да се прехвърли нашата политика на базата на съвременните научни изисквания и на хуманните принципи на времето, което е най-важното. Трябва, разбира се, да се каже, че в тази дейност има много трудности, препятствия. Това е така, защото е въпрос на промяна на обществените нагласи, на възгледите на хората, на отношението на хората. Задачата е да се покаже на обществеността, че
наркоманиите не са вина на отделния наркоман. Те не са само и толкова проблем на така наречения идентифициран, открит наркоман, а преди всичко на неговото обкръжение, на неговата среда, а всъщност на цялото общество. Но то беше по нещо, когато се разведох. Той бях доста малък тогава, но поне това, което помних, че не беше приятно нещо. Аз останах при майка ми и сестра ми. После при майка ми, при баща ми. Нали. В даден момент реших да ги събера двамата заедно. Ходил съм много на баща ми, на майка ми, събрали ги. Но така около една година. Или без един, или без други. Бях оставен просто така, каквото исках, това правих. Нали. Нямаше никакъв контрол над мен. И късно я разбрах какво всъщност става. Много късно, когато ме караха тук. Тук се събираме, нали, всякакви. Като се съберат и почваме. Обмяна на опит един вид. Аз за някои работи не знах изобщо как, защо съм. Аз не се движих изобщо. Само едно нещо знаех по това време, онопона и морфин. За друго нищо не знаех. Се запознах тук с други хора и оттам започнах. Защото има случаи, когато може да хванат някой, да кажем, който веднъж 2 пъти или 3 пъти е взимал, кара го тук покрай нас съм начало на всичко. Край, отива. Виждате. Аз ви подчертах тогава, че не е правилен въпрос защо започна, защото всички почват или от любопитство, или от глупост, или от и двете заедно. А защо съм продължил? Как да ви кажа, бях първо много малък, когато опитах за първи път и ми прилуша тогава. Но след това страничният ефект, второстепенния, ми хареса. И го запомних. След това при първата неприятност, дори сам да си я бях измислил, няма значение каква е била тя, беше доста удобно, повторих. И нали казах ви вече, от един път си мислех, че не става нищо, от 2 пъти нищо, след това продължих. След това съм имал дълги периоди на ремисия. Но най-малкото нещо, защото точно в волевия център удрят наркотиците и разбиват волята. За най-малкото, по най-дребния повод, аз започвах отново да се друса. Бях спрял заради едно гадже, някъде около 8 месеца не съм взимал нищо. Скарах се с нея, продрусах се, след това се събрахме пак. Тя разбра, че съм наркоман и се разделихме и от тогава не съм спирал. В смисъл, докато не ме вкараха на лечение. Причината обикновено е заблуда. Буквален смисъл, че това е сравнително нещо безобидно така и да не казвам напълно безобидно, но не е смъртоносно, както се оказва в крайна сметка. И всеки рискува да опита. А опиташ ли веднъж вече, втория, третия и така нататък път, идват от само себе си. Тогава почваш да усещаш вече, че е хубавичко. Но да си привикнал наистина и така нататък, докато вече ти почваш да друсаш, да се чувстваш нормален. Като не си друсан, ти си пълен парцал. Идиот, някакъв вампир. Не спасяем, нищо не става от тебе. Нито трудоспособен, нито можеш да легнеш с жена като хората. Тя да вземе да ми шумоли нещо, да ми говори край изяждане. Ако съм абстинентен, не. Абстинентният синдром е това състояние, което се развива след прекъсване на консумацията на опиати. В зависимост от характера на опиатите е относително специфична и абстиненцията. Тя се дължи на прекъсване на достъпа на продуктите от разграждането на опиатите до фините биохимични процеси, които стават в организма. Това води до тотално разстройство на организма, най-общо представено с 2 групи прояви – телесни и психически. Телесните са твърде мъчителни. Понякога те просто са непоносими и някои наркомани не се подлагат на лечение, само защото не могат да си представят как ще преживеят етапа на абстинентния синдром.
Вижте, коме, никога от нищо в живота не ме е било страх. Това съвсем честно мога да ви го кажа. И милиция ме е стреляла и какво ли не е ставало по казарми, затвори, лудници, дисципли. Не съм се оплашил. Единствено от абстиненцията успях да се оплаша. Тя първо психически те смачка. Започва да ме е страх от тъмното. Разни такива стресови положения получавам. От най-малкото нещо се стряскам. И вече почват болки в корема, болки в главата, болки в кръста. Все едно костния ми мозък е разтопено лол. Състояние на пълна неподвижност, при условие, че ми се иска да хупне и да избягам някъде, дори от самия себе си. Стига се до припадъци, повръщане. Припадам, повръщам едновременно, ставам на абсолютна свиня. И цялата тази работа аз просто не мога да я предотвратя. Трябва да се надрусам, за да спре. Аз знам, че не трябва да го правя. Това е най-лесното. За 30 секунди, една помпа, една инжекция, тая работа си отива. Но почна ли пак с помпите да се лекувам, това означава, че нищо не съм постигнал. Това състояние, дето ви го описах, на тежка абстиненция, може да продължи до месец, месец и половина, до 2 месеца. Останалата част от абстиненцията, която се нарича, така психическа, с повтаряне на тежките периоди и постоянна психическа зависимост от опиатите, може да продължи до година, година и половина. Но човек трябва да има, според мен, воля да го преодолее сам. Иначе не може да му помогне ни Господ, ни дявол, камо ли ти пък лекари или някой друг. Съвсем сам трябва да се справи. Жалкото е, че точно тази част от нещата не разбира милицията, да речем. И решава, че като ти изпрати някъде в занданите, ще оправи. Абстиненцията може да те накара да убиеш и майка си. Аз не виждам нещо по-страшно от това. И условие, че тя ти държи ампулите, не ти ги дава. Аз съм фръквал срещу гаджето си, обожавам я. Но хвъркал ми ще удуша, ако не ми ги яде. А тя вижда, че аз ще просто умра, ако продължавам да друсам. И виж, че като ме спре веднъж, ще ме излекува, което е абсолютно грешно. За абстиненцията мога да ви говоря още доста дълго, но мисля, че това е най-важното и най-лесното за разбиране. Останалото трябва човек да го изживял, да го изпитал, за да разбере какво е. Например, моля да си представите да ви е страх от тъмното без никаква причина. Ей така, 6 човека спите в стаята, лампата е загасена, вас ви е страх да стоите на тъмно. И това не мога да го разбере никой нормален човек. Според мен това дава отклонение и психиката. А както доказват по-научному, от едно друсане умирали до, там да речем, 3000 мозъчни клетки, а 3 пъти повече умират при една абстиненция. Оттам идва и силното главоболие, и повръщане, и припадъци, и така нататък. Оттам вече почват амнезии, почвам да забравям. Например, не помня цифри, имена, дати, дори важни дати. Телефони, ужас, това не може да се обясни точно какво се получава. Може би трябва да кажем на първо место, че наркоманната група представлява една неформална група, в която по един неформален начин се събират хората, но която постепенно започва да се формализира по линията на белега, употреба на наркотици, набавяне на наркотици или пък се поставя в определена социална позиция поради отхвърлянето на обществото. Колкото повече ги говорят, толкова повече ги интегрира като една неадекватно функционираща група. Просто бяхме на равна основа всичките. Ходихме заедно, пазарувахме каквото ни трябва. Събирахме се после на определено место, вършим си работата. И седиме там, слушаме музика или пък ходим, се разхождаме на кино, ходим. Но в един даден момент почна вече много трудно да се намира. Почнахме да се отделяме един от друг. На тази основа и почнахме да се караме вече. В момента съм си абсолютно само години и нещо съм си се сам и съм си много прекрасен. Наркоманските групи са някаква, така да се каже, малка организация, която се занимава с престъпления за набавяне на наркотици, секс и отношение на взаимно изгодни основи. Нищо повече. Няма да речем тая
за дружност, която се приписва. Това някой за някого да се държи, това да разчиташ някой. Един е гриснат ли го в милицията, всичките си изгоряли. Фраз един шамар и не очаква втори. От началото, като започнах, ходех с двама-трима души, но това е било, когато те се събират. Аз отивам там, мога да извлека някаква изгода, извличаме. Става да речем, друго, трето, пето, някоя гадже. Забия. Такива неща. И заминавам. Важното е тук да се знае, че в наркоманната група има лидер. Там новопостъпващите в групата, ако не са наркомани, започват да употребяват наркотици, за да останат вътре в групата. Освен това вътре има определен стил иерархия, значи колко така често употребява наркотици, колко лесно набавя наркотици. Това са все престижни неща. Заедно с това разпределението в отделни слоеве става и по това кой какво взима. Например, докато взимат така наречени твърдите наркотици, морфин, опиум и така нататък, те са в аристокрацията на наркоманната група. Когато започват вече да ги месят с хапчета, те вече слизат вече в по-ниско равнище. Когато започват да взимат вече барбитурати и транквилизатори, съдотворни и болко успокояващи, слизат още по-надолу. И най-ниско в иерархията на наркоманната група са дишачите на разтворители, лепило и така. То аз, например, винаги съм бил татор. Вече съм силен и просто съм учил за тия неща. Мен беше занят или да прибивам хората, или да крада наркотици, или да се здобивам с пари по незаконен начин за наркотици. Съответно. Нищо друго не правиха, абсолютно нищо. И вече там са жени, ето. Малко така съм залагал, да знам, че тая с която ще тръгнаш има парички. Наркомана харесва човек с повече пари. Може и да не го харесва. Аз съм ходил с най-големия крокодил на България, само защото имаше много наркотици. И така, виждам човек с много пари, или баща е лекар, или да речем част гинеколог или нещо такова. Тръгвам с него, дори съм готов да го потрусам, само защото имам аванта. Е нещо от тях да изнеса, което ще продам. Това е върха на падението, според мен. Дори си внушавам, че обичам само защото трябва да обера след. За да бъда по-истински, си внушавам, че много си падам по нея, че едва ли не ще съм убия заради нея. Накрая фраз всичко ценно из тях и край любовта изгоря. Брутално, това е точно така. Цените са на опиятите, които са морфин, умопон, лидол. Доста се качиха и на време една ампула морфин на черно струваше 2 лева, сега струва 20 лева, 15-20 лева. Варира там някъде. В аптеката, ако отиде човек да го купи, 6 стотинки една ампула. Доста трудно вече стана от аптеките на времето жълти бланки, но сега за жълти бланки спокойно мога да вкара човека в затвора. Си е все пак фалшификат на официален документ. Един флакон умопон струва 27 или 8 стотинки, а на черно варира някъде по 60, 70, 80 до 120 лева. Струва, зависи от кой човек го купуваш и как го купуваш. От аптеките е много трудно вече и се налага доста често да се прибягва до такива услуги на разни трети лица, които така или иначе имат някаква възможност да ги намират тези работи и да не ги продават на нас, се облагодетелстват те по този начин. Но черно се намира доста. За сметкането е доста скъпо. А повечето от нас не работят и доста трудно се намират и пари. И се налага, тогава вече идват обири на аптеки, на болници и така нататък. Истина е, че наркотичните опиати първоначално водят до преживяване на блаженство, на повишено настроение, до еуфория, която трудно може да се опише с думи. Също така обаче истина, че много скоро, за да се получи същото преживяване, трябва да се покачва дозата. И също така скоро се достига до едно състояние, в което вече наркотиците се търсят само за да се преодоляват неприятните преживявания от тяхната липса.
Напротив, преди да се надрусам, цветовете нямат никакво значение за мен. Например, след като се надрусам, аз виждам, че червеното е червено, зеленото зелено, че небето е синьо, че има птици, които пеят, нали? И звуковите и визуалните възприятия се усилват. И когато почва да отминава въздействието на наркотиката, то става постепенно. И аз не го усещам. И започва физическата болка. А тая аз не усещам, тя е психическа. Когато пак се надрусам, аз наново усещам хубавото. Неприятна е абстиненцията само. Например, обичам морфина, защото действа силно, но по-кратко. Докато обичам опиевата тинктура, защото действа по-слабо, но по-дълго. Пили сте алкохол, нали говорихме по този въпрос? Вероятно, може да си представите какво е усещането, като си изпие 200 грама коняк на екс. Нали? Като се премахне лошото усещане в стомаха, в главата и така нататък, остава само приятното чувство. Това приятно чувство трябва да се умножи по 5 и тогава ще получите една бегла представа как се отразяват между 3 и 5 ампули морфин венозно. И то за не е за начинание, защото 5 ампули морфин 2% ще убият човек. Аз казвам за наркоман, който е свикнал, примерно за себе си. Но инфинитетът към наркотиците при по-закоравели наркомани се повишава до 200 пъти. Така че вместо една аз мога да изям 200. Разбирате? Стига да мога да ми ги понесе черния дроб, аз няма да умра. Има, то предимно са доста малки, аз съм виждал 7-8 годишни деца. Дишат лепило така. Върват си с турбичката на елоновата и си дишат по улицата. Хвана ме яд не за друго. То ще ги съсипа много по-бързо. Ведно се опитах да видя какво, така и не успях, това ме съсипа. Обяснявали са ми хора, че се получават такива халюцинации. Тук съм виждал, имаше едно момче с извънземни същества, разговаряше. Нека такива невероятни работи, но всичко това се отразява на дробовете. Просто като почна да говориш, дъхаш на цвета. И се усеща моментално. Трябва да кажем, че в нашата страна, в края на миналата година, имаше регистрирани 1028 души с наркоманна практика. Прието обаче да се смята, че реалният брой на наркоманите е около 10 пъти по-голем от броя на регистрираните. Така че от този вид наркомании трябва да се очаква, че в нашата страна има някъде около 10 000 души. Освен това се допуска, това вече не е резултат на научно изследване и на анализ, а само на допускане, че има около 5-6 хиляди деца, които в една или друга степен са практикували или практикуват дишане на лепило. Следователно, такъв вид отклоняващо се поведение имат около 15-16 хиляди души. Разбира се, това е твърде нехомогенна група, някои от тях може да се прекъснали и така нататък. Тук е рай сравнение с Курило. Защото там наистина си е лудница. То добре, че там има отделно наркоманно отделение. Та не сме с лудите. Попадал съм в Карлуково веднъж, не 2 пъти. Но първи път седях много малко. Но втори път горе при лудите и ужас. Жив ужас си. Между луди да стоиш. У нас все още съществува практиката лечението на наркоманно болните да се провежда в смесени заведения. На някои места в общопсихиатричните болници, на други места в отделения или клиники, специализирани за лечение на алкохолно болни. Това, разбира се, е неправилно. То е един данък на миналото. От времето, когато първо в България почти нямаше наркомани, но заедно с това той е белег на все още съществуващата нагласа, на съществуващото отношение към наркоманите, което се изразява вина, санкция. Санкция, изолация, принудително лечение или задръсти. Некъде по-далеч в психиатрията и там нека психиатрите да се занимават с тях.
Затварянето в едно такова болнично учреждение много често е неадекватно както за нагласата на човека да се лекува, така и за неговото желание да остане все пак анонимен със своята наркомания или своя алкохолизъм или своята депресия и така нататък. Както и да кажем това, че в много чести случаи по-добре е човека да го оставиш да живее в адекватната му среда, отколкото да го изключиш от нея, за да го лекуваш. Аз мога да ви опиша халюцинация. Дружах се до Дружба, дето е там за кънките. Взимам глас от германци, от ГФР. Дават ми хапчета, аз за първи път виждам такива, като капсули от антибиотик. 3 парчета са слепени едно за друго. Едната черна, да речеме, другата синя, трета жълта. Казват, не си взимал никога, не повече от 1/3. Нали? И казвам, аз съм пил по 2 шепи хапчета, долар, ребята. Това са по 40, 50, 60 хапа долар. Аз наркоман ли съм или не съм? Я, бум, едно цяло. И съответно предозирам. От началото даже има леко понасяне. Приятно ти става изведнъж. Цветовете ми станаха изведнъж, ама страшно хубаво ярки. Ю. Нали, храстите почва да стават сини, зелени, жълти, оранжеви, къщите ви стават прозрачни, а пък небето почва да става черно, жълто, синьо. Сещате ли се? И тогава усетих, че има грешка. Това не трябваше да става. Те ми описаха горе-долу и трябва да са ми халюцинациите и че трябва да съм легнал. Легнал ли съм и не стана ли, значи съм взел нормалната доза обаче. Изведнъж от Дружба ми се дига цунами. Едно огромно цунами, но фантастично. И торнадо, и каквото щете, някакъв страхотен тайфун. И аз хуквам да бягам по граф Игнатиев нагоре, а след мен цунамито фърка. Викам, край залямо убиме и мъкне дървета корениш, нали, както подобава за едно цунами възникнало в средата на София. Никой не може да му убеди, че това не е реално. Това беше абсолютна истина за мен. Сега вече осъзнавам, че е фалшимento. Цунамито вече се разля по граф Игнатиев и бях до колена във вода, ама реших, че отминала опасността. И заливам по Васил Коларов нагоре, защото реших, че е по-стръмна улицата и няма да има толкова вода. То вода въобще няма, нали? По принцип. И виждам до себе си една маймуна, горе-долу в моя ръст, но с маймунско телосложение. Страшно космата и се доближава до мен, опитва се да ме прегърне такава. По нея пъпват разни гадини, черви и такива, разни като глистини, опасни животни. А тя през цялото време ми се зъби, изглежда искаше да ми се усмихне и да ме целуне. И от нея хукнах, кача се в някой трамвай, тя след мен. Кача се на някой друго превозно средство, тя пак с мене. И реших, че от нея отърване няма, после съм загубил представа за време, за такова. И след това се прибрах в къщи и не си спомням точно какво съм правил, но се събудих обвързан от глава до петия с един удължител, такъв разклонител кабел. И дойдоха едни санитари и ме прибраха за пирогов. Но маймуната беше най-ужасното нещо в моя живот. И доколкото разбрах от нейните жестове, тя искаше да се ожени за мен. Добре, че се оказа халюцинация. Халюцинации. На мен ми се случило също веднъж. След близо 40-дневно на амфетамин, топ стимулатор. Нито може да спиш, не ти седе, само жажда те гони. И тогава не ми издържа просто организма на това натоварване. Но неприятни ситуации се получиха в нас. Ставам и почва всичко да се клати като на земетресение. Такова погледнах отсреща, има 16-етажни блока. Почнаха да се огъват блоковете, да се чупат. Тръгнаха по едно време, почнаха да се премесват към нашия блок. Видим, сега се блъснат двата блока един друг. Реших да скоча през балкона или да избягам на някъде. Не съм сигурен дали е истина или не. Тя има нещо друго българско, т.е. така нареченото.
партизан. Чували ли сте за това хапче? Ужасно хапче. Това е най-токсичното и най-вредно хапче, което съм пил през живота си. От него имам само гадни халюцинации. Ами да видиш на майка си, баща си и други приятели, роднини и любими хора на простора в кухнята, главите увесени, които ти правят вино и в забити им почват да лъскат, защото им окапват месата. Абе, нещо страхотно. Кюнецът ти се превръща в някаква гърбава жена, обута с бронзови панталони, защото ни беше бронзиран кюнец. И е такива гадости. Абе, нещо, което може да доказва самоубийство. Тогава съм фанал един чук, направих апартаменти за основен ремонт. Защото аз без нея къщи бил нея, ще се затвори в най-крайната стая. Майка ми излязла, смела жена. Познал съм я за щастие. Съм се отклонил в друга посока, те хукнали, викнали бърза помощ, викнали милиция. Те не знаят какво ми те помислили, защото скоро бях ял доста бой. Викат, че съм се побъркал от бой. А пък това аз парки, партизан. Разбира се, когато говорим за самоубийства при наркоманите, не бива да изпускаме предвид и това становище, че самата наркоманна практика, самата наркомания, самите наркомании са един хроничен самоубийствен акт. От друга страна обаче, по-внимателното вглеждане в това явление ни показва, че тези чести опити за самоубийства при наркоманите са израз на този комуникационен дефицит, тази недостатъчност в общуването, в средствата за общуване, който е характерен за наркоманите. Тоест, те могат да бъдат разглеждани като един несъответен, един нездрав опит за общуване. Даже бих казал в някои случаи като вик за помощ. В други случаи, опитите за самоубийство при наркоманите имат манипулативна характеристика, т.е. стремеж да поставят някого за нещо си на колене. Имаше няколко човека, които се самоубиха. Просто проблеми имат с обществото. Имаше едно момченце, щяха да го карат да затвора заради фалшива бяла бланка. Той реши, че в затвор беше ходил. Веднъж реши, че втори път няма да влезе в затвор, няма да се даде. Се нагълта с хексадром, взе и почина. После имаше едно момченце също, което много лошо стана с него. И проблеми с семейството, с баща му, с майка му, жени се, разведе се. Накрая се самоуби и той. Това е при абстиненция, 22 шела. Тук има още 4-5 шела. Виждате ли се? Вероятно се виждате. Тук има още 5 шела. Това е лепен, 2 шела, защото беше много ниско, имаше сухожилия засегнати. Тук също съм рязан. Тук имам 5 шела. Той е 7, пардон. Защото я рязах надлъжно тая пулсовата вена. Мисля, че това стига, като приложим и още 4-5 опити с отравяне за самоубийство. И то може да се каже, че аз съм единственият човек в България оцелял от 50 хапчета хексадор. От 10-15 до 20 хапа човек умира. Аз изпих 3 пъти повече. И пак не можах да умра. Стоях 2 седмици в кома, още 2 седмици в пирогол в токсикологията, но му останах жив. Само дето черния ми дроб заприлича на швейцарско сире. Защото съм абстинентен и не ми се живее, спира да ми се живее. Това е защото се мразех. Тогава се намразвам и последния път комбинирах рязането с отравянето. Отрових се и се нарязах и се скрих в Западния парк и пак ме намерих и ме спасих. Не ми върви просто и се отказах. Има хора, които успяват от първия път. Но няма никаква гаранция. Човек може, както върви по улицата, да падне и да умре. Аз злоупотребявам. Тук и лекарите са ми казали, че Господ ли кой ми е дал желязно здраве, аз всячески се старая да го разбия това здраве. И за сега поне успявам. За сега успявам. На около 30 години съм имам точно 4 зъба в устата. Колкото и да е неприятно, мога да ви ги покажа. Това е. Горе няма.
Нищо само това, да. И така съм от 3-4 години. Не съм слагал еченет и представете си колко ми е приятно да се храна. И това всичкото идва от опиатите. Цялата тая хубост. На семейство няма си мисъл да създам за какво да ги направя нещастни около мен и жена ми и дете, ако се роди евентуално, макар че доста се съмнявам след толкова години употреба на опияти. Така че не виждам смисъл да създавам семейство въобще. Други хора около мен нещастните да правя няма смисъл. Допълни ми се съвкупността от малки радости с семейство за кратко време. Аз имам и малко дете, което не съм виждал от 3-4 години и повече. Но не съжалявам за това, защото може би това дете не трябва да ме вижда. Какво да види баща му, какво трека ли? Момче, между другото, друсах се, като го заченах, никакви увреждания, нищо, обаче ме е страх, че по-късно ще се появят. Най-малкото някой друг припадък ще му се врасне нещо, някоя епилепсия. Това го стига. Смъртта е естествен завършек на живота и, така да се каже, алтернатива на живота. При наркоманно болните обаче нещата не са така. Там смъртността е много висока, още в твърде млада възраст. Всъщност, наистина в наркоманното поведение има много от елементите на отричането на живота. Това не е случайно, може би, защото на практика повечето от младите момчета и момичета, които стигат до напреднала наркомания, те носят в себе си много депресивни черти, много елементи на безперспективност в своята позиция. Този страх от смъртта, който е така характерен за всеко живо същество, в наркоманно болните е трансформиран в едно приемане на възможния скорошен смъртен изход. За смъртта не ме е страх от нея, защото няколко пъти съм изпадал в токсикологията. Просто при нас не се чувства. Разбира се, ако умра, нали, по този начин да предозирам с наркотици. Просто човек заспива и не се събужда. Иначе някой бавно на смърт. Неприятно ще е вече. Но пък тогава има друг способ. Мисля, по такъв случай сам ще свърши със себе си. Няма смисъл да се мъча. Ще си намеря от някъде повече, ще си го бия, ще легне, ще се спа и това. И си отида. Любимата ми песен въобще на състава Лед Цепелин. Тя се казва Stairway to Heaven, демек стълба към небето. Първо, защото тя е един от най-нежните блусове, които съм чувал. Второ, в текст има нещо много общо с мен и въобще много ми допада като текст. Да, като молитва ми стоеше на стената. Нежен, хубав текст. Силни думи в него. Повечето се изразява в разни сравнения, които на първо чуване не означават нищо, но като ги проумее човек са много силни. И аз имах разни добри преживявания на това парче и много го харесвах. И още го харесвам. Стълба към небето. Първият куплет горе-долу имаше една леди, която си мислеше, че всичко, което блести е злато. И тя реши да си построи стълба към небето. И оттам нататък се в този дух. Сега не мога да се сетя подробности.
Нещо трябва да се направи за това младеж. Гледал съм по градинките, така се пият пущи, ета просто го водят. Просто си убиват времето по някакъв начин. Може би няма къде да ходят, какво да правят. Не знам. Повечето това започват от скука. Народа не знае просто какво става след това. Виждал съм такива случаи, не единични бройки. То си вече до човека, до натурата на човека, до волята, до психика, до всичко. Човек от много работи може да стане наркоман. Аз познавам хора, които поне от 10 години ходят с мен в наркомански среди и не са станали наркомани. То си е заложено в човека, това е като някаква болест. Познавам хора, които нямат семейства, но нито са се пропили, нито се продрусили, живеят сами. Познавам хора от баровски семейства, на които нищо не им липсва. И те стават най-върлите наркомани. И аз се питам защо. От един път нищо не става. Пап! Айде окъпа. А това е една бездънна яма, в която постоянно пропадаш и се не стигаш дъното. Като стигнеш дъното, се оказа, че си в някой парцел на бакърена фабрика. 90% от приятелите ми, с които съм почнал да друсам, са вече там. Ама взех напоследък да си мисля за разни неща, като семейство, да речем, да създавам. Някакъв живот да изграждам, нещо там, с труд да се занимавам. Може да не е съвсем законен труд, защото от законен труд никой не е спечелил достатъчно. Сега взима 180 лева в един завод, означава да умра от глад. Но има, както казва Остап Бендер, някъде около 100 начина, които човек печели пари, без да попада под ударите на наказателния кодекс. Ако знаех поне половината, ще да съм добре. Всеко общество, когато някой не е в неговата конвенция, той се отхвърля, той се подлага на преса, на натиск. Хората не обичат да си извън стандартите. Наркоманията е извън стандартите. Наркоманът дава всекакъв повод обществото да реализира своята, даже би казал, агресия към него. Ние всичките може да сме мръсници, мошеници, да крадем, да обираме държавата, но ние ходим добре подстригани, обръснати, не ходим с късани дрехи и не ни блуждаят очите, като се надрусваме с наркотици, ходим на работа. Докато един човек, взимам екстремални примери, може да бъде с много висши качества и така, да не прилича на нас, ще го смачкаме. Наркоманите са като в един стъклен свят. Човек съществува чрез общуването. Даже когато не искаме да общуваме с него, когато не искаме да говорим с него, ние общуваме с него. А при наркоманите това е един тежък дефицит. Тежко разстройство на възможности за общуване, оттам възможности за адаптация. Фактически това е един неадекватен начин на съществуване. Не е вярно. Никой не е имал проблеми с общуването на тая възраст, в която се е продрусал. Те се появяват след като се продруса човек, защото или той самия почва да страни от тях, защото вече почва да си има като богоравен, или хората почват да го отбягват, като видят, че е наркоман. Проблемите с общуването идват по-късно. Аз съм много общителен. Винаги съм бил общителен, но като съм друсан, аз мога да се скарам и с най-добрия си приятел. И то в момента съм убеден, че съм абсолютно прав. Но след това разбирам, че съм грешен. Какво да ви кажа? Има някои, но те са, да речем, на 100 човека 5. Тие, които продрусват, унищожават себе си, защото имат проблеми с контактуването с други. По-лесно е да поводееш, отколкото да се продрусаш, защото си трудно контакт. Виждали съм много хора в такова състояние, че просто тръгваш на някъде и не можеш да вървиш. Без да си взимал нищо, вървиш. Както ходиш, така изведнъж краката ти отказват, падаш. Хората не знаят какво мислят, че си пиян. Но обясняваш им какво е. Рядко
някой да ти помогне, то предимно те по-младите хора, които са. Имаха едно отношение по едно време към мене, после коренно се промениха рязко отношението хората. Децата бягат от мен, като че ли ще ги изям. Не знам какво са им наговорили родителите за мен. Като мина само с човек, наркомана и всичко изчезва. Нищо не бях направил, абсолютно нищо. Верно, ходил съм да искам хапово от някои от комшиите ми. Изглежда тези работи не са ги докарали до там. И какви ли не глупости бяха писали. Не знам, може би ги е страх за това, че те ме вкараха вътре. Те са тук на лечение. И човек се злобява така много към околните и понякога път се получават много нежелани последици. Но в една Италия, например, не е така. Там гонят търговците на наркотици, там са с един стадий пред нас. Тук гонят наркоманите, а търговците на наркотици могат да посочат поне 10 и София, които се разхождат свободно и си правят пачка от цялата тази работа. А това, че ние се тровим хич, не ги е ни. Ами защо? Защото не могат да докажат, че те крадат, например. А пък до ония ден, дето има една дума, се твърдеше, че в България проблема не съществува. Сега пък изведнъж да подгонят търговци на наркотици из България, то ще е смешно. Затова юркат наркоманите като отделно явление. И мисля, че като се преборят с един или двама, или като заключат десетина, и решават проблема. Ми те станаха хиляди. Докато ако няма кой да продава наркотици, няма да има наркомани. Нещо, което винаги се пропуска, когато говорим за наркоманите, това са техните широки социални последици и особено възможността престъпността, свързана с наркоманиите, да започне да се разраства. Между другото, у нас има вече такава тенденция, макар и на твърде пещово равнище, но все пак започна вече така да се явяват наченки на организирана престъпност. Ще дойде време обаче, когато тези престъпни организации ще се натрупат пари и ще започне така да се развива така наречената синдикализирана престъпност, тогава, когато производството, трафика, продажбата, пласирането и така нататък ще бъдат организирани много по-стройно. Тогава тези вече нови синдикати ще дръпнат повече средства и по този начин ще тласнат пък престъпното производство, продажби и така на много по-високо равнище. Тогава вече те ще станат и трудно атакуеми, трудно и за корекции тези явления, защото ще ви корупция, тези синдикати започват да купуват съдии, прокурори, лекари, милиционери и така нататък. И не твърда, че ще дойде времето, когато тези синдикати, свързани с наркоманиите, ще организират улични престрелки, да кажем, както в други страни, но това няма да направи проблема по-малък. Сега, когато те са все още, както вече казахме, на едно твърде ниско, пещено равнище, все още е възможно те да бъдат поставени под контрол. Много скоро обаче това ще бъде невъзможно. Цялата работа в това се състои, че от какъвто и да си бил оставено нищо, на едно голямо нищо, празно, като тия черните дупки в пространството. Или поне аз така се чувствам в момента. Знаете ли какво значи 2 шепи хапчета, 600 хапа? Да ги пия аз на прием. Ам. И докато не ги изпия, не спирам. Аз не ядях по седмици и пиех само хапове. Ето, че и това се оказа автогол. Бъдещето не знам как ще стане. Много пъти съм мислил, идвам тук, оправям се, за момент слизам долу. Решавам, че ще променя всичко, но после пак почвам наново. Защото от моите приятели аз не познавам нито един, който да е спрял. Просто не виждам на къде ще вървим. Някаква такава апатия съм изпаднал, че ми безразлично всичко. Щастие.
Това според мен не съществува, поне при нас, защото за момент си щастлив си, когато има какво да вземеш. И после настава една мъка. Така че щастие при нас не може да се говори защо за него. Щастието, според мен, е една съвкупност от радости, които човек сам си изградил с, разбира се, много труд, усилие и много разум. Затова един наркоман не може да бъде щастлив, той не може да бъде разумен. И съответно той не може да си създаде тия малки радости, да ги събере и да бъде щастлив. Затова той се друса. И това му дава безпричинно щастие. Ето ти. Много проста формула, факт. Жалко обаче, много жалко. Аз точно това искам да избягам. Искам да се някъде, ако може да се скрия от себе си по този начин. Да излета в небето или да потъна в земята или вече да не съм аз. Искам просто да спра да се друсам. Аз знаете ли от кога не съм бил щастлив? Знаете ли от колко време аз не съм обичал? Имам чувство, че никога не съм бил обичан, откакто съм наркоман. Не съм песимист. Искам ми се да съм щастлив. И това е цялата работа. Но мога да ви опровергая каквото и да ми говорите за щастието, че в моя бранш щастието се губи именно по този начин и че за нас, младите наркомани или тия, които са тръгнали по този път, щастието се изгуби точно в тая далечина. На този хоризонт ще изчезне щастие. Stand alone.